Така, сега започваме темата. Значи ме наричат, че аз съм бил комплексар. Аз съм бил комплексар. Откъде на къде да съм комплексар? Значи първо, аз ако съм комплексар, няма да се харесвам, няма да се снимам по гледала, няма да се правя постоянно фотосесии, снимки и така нататък. Искам да ви кажа, че аз съм с огромно самочувствие. От тук до небето имам самочувствие, безкрайно, ама безкрайно самочувствие, което никой не може да го намали или смали самочувствието ми. Разбрахте ли? Имам огромно самочувствие, безкрайно самочувствие. Разбрахте ли? И второ, аз се харесвам. Разбирате ли? Харесвам се, снимам се в огледалото, направо се кефе на мене си, къв пич съм, къв сладур съм, къв здравеняк съм, къв пичага съм, красавец, плейбой и така нататък. Разбирате ли? С дума, аз направо съм влюбен в мене си. Разбираш ли? Обичам се направо, са кефе на мене си. Влюбен съм в мене си, кефе се на мене си, къв здравеняк, красавец, пичага, сладур и плейбой съм. Направо аз са кефе на мене, не знам просто какъв комплексар ме наричате. Аз се харесвам, много се харесвам даже съм влюбен в мене. Аз се обичам, много се обичам даже мене си. Затова постоянно се снимам в огледала, снимам се правя снимки. Не като вас комплексираните, вие сте комплексарите, защото се мразите и не може да си правите снимки и не искате да си правите снимки. Що сте грозни? Не съм виновен, че са се родили грозилища. Идете, направете пластична операция. Аз съм красавец, а вие сте грозотии. Разбрахте ли? Не съм никакъв комплексар, вие сте комплексарите. Аз съм сладур и плейбой. А ти си топ.